лекичко. О, Кирилов. Как сте бе, моите патата? Дами и господа, човека, който си организирал собствен харем с чуждите жени, господин Красимир Кирилов, най-новият член на... Краси, това е президента, да внимаваш, че мога да изкъсва уши. Давай, се видим всички. Краси, ако правиш нещо с жена ми, 10 лева поне за антибиотици. Али Шукрун изпусна малко завоя, но на Павлин Пенев това не му пречи. Just done it.